Къде отиваме? Отиваме на гребната база. Отиваме на гребната база в Пловдив на разходка и да си тестваме нашата GoPro. Добре? Всичаме. Точно говорихме, че е супер awkward. Добре, виж, ето така, с ръката и да снимаш и си говориш. Добре, че поне съм с лап. Иначе ще пукна от срам. Често казано. Да. Доста е weird feeling, but we'll try. We'll try our best. Correct? Yes. Трябва да правим видеа и после първите видеа, като си ги гледаме, които ще са те, ще се смеем. И по-нататък вече като посвикнем и не е толкова срам. Плувният ми басейн ето там, който съм прекарала години. О, слънцето бая. Доста свети. Свети. Добре, че служих, че съм чуете чула. Поне хората може да се забавляват с моите глупости, нали така своя? Да. С наши глупости могат. Са такъв, да. Ще се правим, че сме туристи. И че не идваме от че сме от Пловдив. Това не ми помага. Мен не ме е срам от другите хора. Мен тук ме е срам. Аз не мога. Правим се на туристи. Откъде идваме? Някъде от Хармани. Да, тук е сигурно, не знам, половината население си. Така говори. Абсолютно никой. Да. Аз просто ще се правя, че не виждам другите хора. Знаеш ли каква може да бъде идеята в началото, като се понаучи малко? Кажи. Просто влогове Ето де. с музичка. Да, ето. Без да говорим, без да се показваме. Да бе. И ще се научим да едитваме, се научим да... Влогове само с музичка. We shall see about that. Бая хора ще има днеска, защото е доста хубаво времето. Поне се виждат супер яко планинките, но това GoPro не знам дали ще се види чак толкова надалеч. Нека цяло го вижда доста. Вижда? Да. Доста, да. Доста ще вижда, да. Welcome to... Какво беше това? Гребна база. Оле. I forgot. Да, знам, не знам тези облаци дали да бъдат... Виж какво хубаво време? Не знам тези облаци дали да са. Айде. Знаеш какво? Сега ще отидем там. На това ще се качим. Така че малко ми е страшничко. Не са. Не може. Как ще имаме? Те не са забранени. Виж там какво правят. Да знам. Строго забранявам качването на външни лица върху... Да, фронтоните. Добре де. Pretty. I love it. So nice. Welcome to our... Как се това? Горичка. Точно страни на гребната база. Се запазва. Това по нещо е стъпно дълго от речем спешата. Само не се прибия, хареса ми пътечката са. Да видим. Да минем отдолу. Да бе, гледам си.
Ето, сега ще се качим по мостчето, то не знам тук се вижда. Са окей, от планите колко ясно се виждат. Доста рядко вече се виждат така. But it's nice. Направихме почти половин гредна вече. Бая път трябваше до края, но не ще заболи. Ще не заболи. И така, драги хора, това беше кремната база. Надявам се да ви е харесало.